25 на втората част и 90-те на тази среща, които ще завършат с атака за гостите. Джунията ли може да стреля към вратата на Петров и го прави! Още един обрат в този двубой. След като Беро е поведе, Пирин обърна. Секунди след като си навлече гнева на домакинските привърженици, Джунията ли извежда своя тим напред в резултата. А опитните футболисти в лагера на Уорън Фини се държат за лица.